Сега някакъв мъж го болял лакета и отишъл при лекаря на преглед. И лекаря го погледнал и му казал: Донеси урина за анализ. Каква урина, бе, докторе? Какъв анализ? Просто ме боли лакътя. Доктора повторил пак: Урина за анализ утре сутринта. Нагладно. Ядосал се мъжът. Решил да пречака доктора и сипал в едно шишенце негова урина, както и от тъщата, от жената, от дъщерята, от котката, вода от парното и за капак сипал изпирачна течност от голфа. Занесъл на сутринта тази странна смес при доктора и зачакал какво ще му каже. След 2 часа резултатът бил готов. Доктора му казал: Виж сега, за котката не се притеснявай, здрава е. Тъщата ти е болна от рядка болест, само в чужбина може да я излекуват. Дъщеря ти е бременна в 3-тия месец, но за 16 годишната си възраст е добре. На парното трябва да смениш тръбите. Жената има хламидии и затова не ти пуска. А ти, когато се самозадоволяваш в тази тясна тоалетна, внимавай, че си удряш лакътя в стената. И затова те боли. Като чул това, мъжът хукнал навън да бяга и докторът викнал по него: Хей, и да не забравиш да смениш накладките на голфа си, че ще се прибиеш някъде.